Grand Hotel in Pazarcik, Heber, 4 star. My apartment is right behind that building, the one which I just sold. Нещо от сорта. 15 години е. Да, отваря се. Ползва! По-скоро Да, за закачалка. точно. Да, кой ще използва? О, има мини бар. А, той е там. Да. А, Всякъде ми бар. мини бар. О, има хладилник, идеално. Да си сложиш каквото искаш. Добре, значи това е 4 звезди. Да. 4 stars хотел. Идеално. Много приятно. Аз не очаквах.